Галиш. Ето я втора част от оцеляването ни в гората с тези три кучета. Те са същите. Сега тръгваме директно към тепето. Ето там. Ето там. В момент ще ходим пак до резервуара. Там, къде се качихме с нощи, на върха, където видяхме хубаво залеза. Ходим обаче и по-натам надолу. Днес сме тръгнали по-рано, защото за да можем да стигнем този път успешно. Така че нека да продължаваме. Не ви излъзах на тази втора част. Другото куче изчезва, нека да разбрака. Там е. Тихо. Ето там е. Ето го. Давай. Айде. Не снимайте. Там е другото куче. Не бе, тихо. Там е другото куче. Там. Да, тук говорим за едно нещо чудесно. Само хора ви каже, той е вече в нашия канал. Да, аз съм си. Аз не те карате. Аз съм си. Да, отдолу. Ето го. Другото куче пак. Айде. Давай. Чай, че има мухи. Да, ще снимаме как гони нещо. Ето този пуснатото куче. Дете. Казва се Араб. Който не знае. Нещо души. Ето това е куче, където разхожда моят приятел. Е на път да умре, много е старо и път ще ти върже една работа. Да, е. Там. Това по черно бе! Не, ти. Тя нещо прави тази. Айде. Разтрива се.